Миналия път не успяхме да взривим пилето, обаче този път взривихме една цяла свиня и сега аз ще ви покажа коя част каква е, защото Мариан закъснява. Добре, Мариан закъснява. Сега това е ребро, това е бут. Да. Това са някакви... Това пак ма е ребро. Не, чакай. Абе, ела си. Да. Ела си, по-добре. Така е, предположих. Да. Дай камерата. Кой за каквото е учил? Продължаваме с обясненията кое какво е. Имаме свински бут, заден. Така, добре. Тия месища тук са плешка, която е предната част на крака. Това тук е контрафиле с част от реброто. От тук се валят котлети. Имаме и бонфиле, което стои някъде ето тук по принцип. И това сечение става тибон стек. Свински врат, най-популярната част у нас. Невероятни пържолки, крехки, хромализация. Едва ме казах тази дума. Свински ребра, любима моя част, много ги обичам, бавно печени топ. Джолан с кост и тук сме извадили и джоланче без кост, защото в някои от следващите клипове ще ви покажем рецепти именно с това. Аре, че стана лонг.